Новини. Обзорна емисия новини на медийна група Добруджа. Добър вечер, госпожи и господа. Избягалият затворник Борис Иванов има регистрация в Бранище и в Добрич. Помнят го само в полковник Иваново. Борис Ангелов Иванов, или както го знаят хората от полковник Иваново като Басри, има 4 братя и 2 сестри, казват местните. Именно там един от братята е бил овчар преди 10-ти години в семейството на Стоянка и Иван Божилови. Борис често е ходил на гости на брат си. Семейството се е самонастанило в изоставена къща, от която сега няма и помен. По думите на кметският наместник на селото Георги Великов, Борис Иванов няма регистрация в полковник Иваново. По времето, когато са се подвизавали в селото, е имало много кражби. Оплаква се Стоянка Божилова. Преди 10 години той брат му работеше при нас. Идвали на гости при брат си. И за постоянно дори стоеше тук, защото имаше заплата и ядяха от заплатата, която брат му получаваше. Издани са, ние пасеше овците както трябва. А той бастрито май кради кола, катастрофира, с чупени крака беше. 2008-2009 приключахме работа и се прибраха всичките в Добрич и къде живеят. Просто ги изгонехме. Просто тук къщата им беше обаче на други хора. Те живееха там, несаха се. Да. Да, под наем. Но несаха се. И после човека е събори. Много кражби ставаха и селото, когато бяха тук, и направо ги изгонехме. Оказва се, регистрацията на Борис Ангелов Иванов е в село Бранище. Кметът Димитър Димитров показва регистрационният картон на 40-годишният мъж. Регистрацията на този човек е в Бранище от 2000 година, с постоянен адрес е в Бранище. Лицето никой не го е виждал, нито го познава, нито е чувал за него. Вчера имахме проверка от органите на МВР, ходихме с снимките и цело. Няма такъв да се окаже, да, познаваме го, еди кой си е човек. Информация, която разполагаме, е това, което има нашите в личните регистрационни картони. 2000 година е попълван картона, който е бил кмет тогава. Нали, вероятно той го е попълнил. Вътре пише, че той местоживеене Черна, трудови данни бил е овчар, но не за Бранище. Абсолютно никакви връзки роднински няма тук при нас. Нямам идея защо е дошъл тук. Предполагах, че нали, него време той се е занимавал с овце, да пасе овце сигурно. Не си спомня никой такова лице да е било на територията на Бранище. И казвате, има една бележка, която казва какво? Която казва, че има адрес в Добрич. Това е Балик, 46-ти блок. Този адрес дали е актуален към момента за него, аз не мога да кажа. Своите дипломи получиха снощи учениците от випуск 2018 година на езикова гимназия Гео Милев в Добрич. Общият успех на завършващите е 5,27, а отличниците на випуска са 57. 27 от тях завършват с немски езикови дипломи, 4 с френски и 24 завършват с международни сертификати по английски език. Пълните шестици на матурите са 22 на брой. Гордост на випуска е Кристина Христова с 2 пълни шестици и на 2 зрелостни изпита. Общият успех на езиковото училище от двете матури е 5,26. Успеваемостта по български език и литература е 5,32. По английски език 5,67, по немски език 5,32, френски език 4,43 и математика 4,86. Искрено се надяваме всички ние, вашите преподаватели, да сме ви научили да вниквате в човешкото, да бъдете човеци, да бъдете добри хора. Аз ви познавам, може би, повече от всички, защото с всички ви съм била най-дълго време и като часове включително. И затова смея да кажа, че изпращам в живота, метафора, разбира се, едни прекрасни млади хора. И завиждам онези, сред които ще бъдете. Там ще създадете нови приятели, ще имате нова приказка за приятелството, надявам се да си я спомнете. А в нашето училище ще имате тези, които си остават ваши приятели за винаги. Знаете и друго, човек е жив, докато някой си спомня за него. Искрено се надявам да помните нас, вашите преподаватели, както ние ще помним вас.
Диагоналът на Добруджа 07 Жулиен Георгиев вече има подписан договор с отбора на Сургун, Турция. Тимът се изявява в супердивизията на южната ни съседка, но новата цел пред тима е участие в екстралигата. Град Сургун се намира на час разстояние от столицата Анкара. Момчето не знае дали има други българи в тима. Той трябва да бъде в новото си местоназначение в началото на месец август. Разбрах, че имаш вече подписан договор. Би ли казал това, което може да се каже, разбира се? Кога го подписа, с кой го подписа, за какъв срок от време? За срока на време, една година, един сезон, всичко върви добре, всичко е на ниво, всички уговорки вече са готови. Коя е държавата? Турция. Турция. Да. В Висшата лига, в... не знам точно как са разделени. Значи, не е в Екстра лига, в Суперлига на Турция. Суперлига в азиатската част на Турция или в Истанбул? На около един час от Анкара съм. На един час от Анкара. Да. Мелие? Не. Защо ме караш да гадае? Отборът се казва Сургун. Сургун? Да. А има ли други българи, които играят там? Познаваш ли? Ами за в момента не. Не знам. Не си запознат. Кога трябва да бъдеш в Турция? Началото на август. Началото на август. Какви са ви оговорките? Трябва да тренираш тук, за да отидеш там? Не, просто аз си тренирам, за да мога да, като отида, да покажа едно добро ниво. Правил ли си информация, справка, що за отбор са, в коя дивизия играят, какви играчи има, какви са им целите? Целите на отбора са да се влезе в екстра лига и мисля, че това е отлично. Отборът е много добър, много добре подбран, сформиран и мисля, че можем да се справим с това нещо. През нощта времето ще остане предимно облачно. Облаците ще се запазят и в утрешния ден, като валежи се очакват в предиобедните часове на съботата. Минимални температури за Добрич 12 градуса, прогнозираните максимални 23.